Какво става, феномени? Ние сме бавно развиващите се олигофрени. Днес ще правим реакция, анализ, ревю, есе на тема BM... BM, бе. BM ли е? BM. Sorry. Албума му 14. 14. 14, с 13 песни. 13 песни. Ако някой ни обясни защо е 14 песни, ще е Да, между другото. много добре, ама да. Ще е много тъпо, ако някой пише отдолу. Не е братле, просто Spotify са махнали едната песен, някаква грешка станала. В смисъл, Не, между другото, може да са махнали една песен, защото този албум излезе доста отдавна. Обаче чак сега го качиха в Spotify. Имало е някакъв делей. Не знам как е изглеждал в оригиналния си траклист, ама... Може би скоро ще пусне някакъв сингъл, де ще се казва 14-та. Oh. И ще е Fire. Deluxe Edition. Да, с DMX, с The Game, с всичките. Така. Да, ма не знаем този албум дали са го променили откакто излезе. BM, имаме реакция на негова песен, Тръпка. Също така имаме реакция на Мекс от този албум. Това е най-гледаният ни клип в канал, между другото. Така ли? Да. Нево. Брат ме. Добре, значи да, обаче там нали беше с МБТ. И сект. То реално покрай МБТ разбрахме, нали, за Да. Много хора ни го препоръчваха още тогава. Да. Да, той е техния лейбъл, техния стил. Дори не си показва и той лицето с маска. И какво пак очакваш? Името такова. Какво очаквам, да знам. Очаквам същия стил, като на МБТ. Очаквам да има някои горе-долу добри песни и другите да са малко по-зле. Но ще дадем шанс. Те някои от песните тук са стари. Примерно Шанел. Знам, че е старичка. И очевидно и Мекс. Нали, 12-та песен. Да, даже Шанел май е доста по-стара. Ако не се лъжа тая дали се обичаме продължението на Тръпка или някаква същата идея беше. Някой беше пописал в коментарите на Тръпка това. Тя Тръпка май беше хубава песен. Любовна беше. Каква харесахме? Харесахме, имахме си проблеми тогава, защото не му бяхме свикнали с стила още, с шепненето. Да. Ти особено не беше много очарован. Ама беше готина, защото имаше идея. В смисъл, беше за някакво момиче там, дето ние си мислихме, че той накрая ще я убие. Да. Но това затова с четенето не го усетих много, защото ми се стори, че сякаш не е за тая песен. Така че може би ще има други песни, където да шепне, ще е по-яко. Ама то не е единствено. Харесваме поне, че нали, като го сравниш с МБТ, той все пак, що му прави такива песни, явно малко по-такъв изпълнител, дето по-си позволява да излиза от този стил, дето по принцип те правят. Да. Така че може и да има нещо готино. Наистина, аз навид съм да... Може да видим това златно съотношение да последно време гледане. Половината ще бъдат някакви мръсните трап-бенгери, другата половина ще се опита нещо напълно различно. Да. Ами да пускаме. Да, нови продукцията е готина, да ще видим. Айде, брат ме. Брат бе. Леко отпуснах юздите и падна ми гарда, убих оборотите. Скика обратно се връщам да видя, пресирам вия бол лимоните. Минута ми дайте, обръщам живот и обърках добър да се правя не. Накрая във ада сме всички и нямаме съдник, съдбата наказаме. Опасни да вярвам, накрая да страдам, ял съм го гадно е ставаме. Учу от всичко, за жалост не вярвам, причините много реалист човек. Влюбени тръгват без думи, сам си накрая свиквай, каляй се. Всичко е преход, както и ти актуален си, днес после оправи се. Започваме много оптимистично. Припева е... Като чух припева, си казах, не. Обаче... Песента май е припева. Кой не беше припева тук? Ама не той. Много повтаря просто. Добре. Но припева е това с кика, дето нищо не казва с този припев. Абсолютно нищо. Да. Реално обаче в текста се развива така. То е много странно, защото... той ако има текст, той значи го повтаря втори път, защото той... Не, повтори го. Мисля, че може би плюс-минус там 2-3 реда, той каза едно нещо, дето супер дълго там, дето беше. За хората, дето цялото само нещо, ставаш, да, дето там за Ада няма съд. Не, като за интро е нормално да има много повторение. Не мисля, че го е мислил като цяла песен. Това имаше едно, дето мисля, че е припев от началото, дето почна. С кика и това. Нови обороти, не знам с какво е Basic MBT припев и BM припев. Да. Но за него е странно, че един... Като вземеш предвид, че е близко до MBT и стила и така нататък, нали там, дето пеят принципно за пари и за всякакви такива неща. Много е странно, примерно, че той по някакъв път прави не такива за душата.
Мисля, говори за себе си и за някакви морални ценности и така нататък. Ето не, че МБТ не го правят. Ама мисля, че той е Не по-склонен го правят да толкова сериозно. аз ти казвам, те го правят, просто той го прави по-често, имам чувство. То не, че се узнам му там 3 песни, обаче в крайна сметка във всяка една споменава нещо такова. Да. Нали, за дявола, за ангели, за морала. Никой не би предположил, че такъв изпълнител близко до МБТ ще говори за тия неща. Това искам да кажа. Аз не мисля, че е далеч такава по принцип. МБТ са на ръба да започнат да говорят за тези неща. Те нали като говорят там, какви са материалисти и нам си какво, колко му е то да вкараш някакви изречения от типа, нали, такива сме си, такива ще умрем, няма Бог и някакви такива неща. Пак са в сферата, нали, на това. Харесвам, че на Меси е това, нали, че един вид само става, хората са такива, не знам си какво. Да, абсолютно, да. Дет накрая един вид, нали, казва кои са виновни или нещо такова, вие хората, нещо такова. Да. Малко по-дълбоко е. Да, сега трябва да кажем, нали, трябва да се признаем, че има малко повече дълбочина. Проблема е, че нямаше нещо специфично в който и да е. Аз съм и очаквал. Мен единственият ми проблем с песента е, че баса е много силен. По някакъв път не се чува какво казва. И... То дали е баса или дали е шептенето, едно от двете. Да, защото и той не си помага, като има този начин на рапиране. Никога няма да съм самото звучение ми е тук малко. Да. Нещо май никога няма свикнал с този БГ рап стила, дето правиш така. МБТ рап стил. Да. То даже не, много хора го правят. Човек. Да, обаче МБТ почна. Добре, хубаво. МБТ, пионерите мои. Плюнчица ми изли. Ама... Добре. Давай да видим нататък как е. Дали се обичаме сега. Сигурно това пак ще любовна история. Ние какво се увличаме? Ние сега го казахме за тая песен. Не бе, песента ска дали се обичаме. Пак ли се случи и нещо? Да, what the fuck? Четеш името и аз мисля, че ми гледай го. Аз не ги виждам. Търсиме щастие в другите, а вътре сме празни. Жалко едва го разбираме, сами ще му станем, обръща се карта. Защо? Търсим признание от хора, които доста често не познаваме. Много са малки душите ни, не споделяме щастие. Как да бъде или си капо? Това е цето кърнавал, брато. Роли раздадени, малко са главните, много са гладните. Дали се обичаме? Навярно се лъжем. Загубихме топката, пътя погълнани, познати няма да бъдем. Чувства трудно забравят се, лесно отдаваш се, трудно оправяш се. Вярваш, раздаваш се, бъркаш, каляш се. Живото се с грешки, крачка след крачка, спънка след спънка. Пада се лесно, трудно се става от дъното, мърдане трудно. Знай, всичко става с натискане, кличева схема, открили потискане. Постоянство във всичко, това му е майката, лесно на думи, опитай се. Днеска сме заедно, а утре се мразиме. Думите грозни, нали се обичаме, лицемери всички станахме. По-добрите БМ песни, деца. Много добре, това ми е любимата май песен дед него. За сега, да. Ние не сме чули много, да. Харесва ми. И ме май скеф. Не мисля, че е силно от до, обаче е добра от до. Не, втория куплет малко не беше толкова ударен, но... Първия беше добър. Първия е много добър, да. Първия куплет е доста добър, втория очаквах да е като първия и малко disappointed. Припева е добър. Да. Добре, много е добре това. Мен кефи и баса колко е такъв, много подхожда тук на тази песен. В смисъл, ако на миналата не се чуваше, тук това е... Да, точно, да. Само, нали, пак мелодията. Мелодиката не е толкова. Ама тя даже не беше толкова, не се забеляза. Да, така е. Ама малко чип, в крайна сметка, нали. В смисъл, сад пиано, 5 ноти. Не, пак ми харесва, че говори за щастие, за... Да. Морални ценности и така нататък. Някак си хем е МБТ вайба, ама хем наистина, смисъл, по-се впуска в смисъл, по-дълбоко разглежда тези неща, отколкото другите. Реално. Защото като слушаш тези не мисля, че е много МБТ вайба. Напротив, вайба, мисля, че е МБТ. Просто МБТ не са aware. А той е. Да, това е, че той е някакъв aware за тия неща. Да. Но... Защото МБТ рапират по такъв начин, че те са от перспективата на някакъв пич, дете на върха. И това е, докато той... Ама не е много депрес. Ама това ми звучи на мене все едно, някой е на върха, обаче осъзнава колко
е покварено всичко, да. Цялото нещо, да. Защото той 100% после има песни, де че говори, нали, кинти, курви, нам си какво. Да, обаче, че вим, да. Обаче тук там е все едно има едни моменти на прозрение. Прозрение, точно, да. Това да ти кажа, малко са главните, много са гладните. Това е добро. Как да бъде, по-ти да си какво, това е псевдокарнавал. Да, grown-up stuff е. Мисъл, малко е, като се замислиш пак, нали, жлъчи, всякакви такива говорят такива неща. Смисъл, той не е толкова задълбочен. Слабото на тази песен е началото на втория куплет, където е малко по... почнах от дъното, трудно се става, нали, basic rap неща. То е, че да го вкара, защото пасва на песента, обаче той буквално с колко там реда се. Но прекалено дълго е. Хареса ми. Каза два реда ги е разчекнал много. Единственото, което ми хареса и толкова не ме кара да го мразя, е, че казва лесно на думи, опитай се. Да. Защото... Леко така спин на стандартното нещо, деца. Ревърсна го. Идеята ми е, че просто са много синоними. Крачка след крачка, спънка след пънка, пада се лесно, трудно се става. Мърдане трудно. Мърдане трудно, ние сме, нали, там мърдане трудно, там дъното, това му е майката, лесно е на думи, нали. И едно установяваш, че той това цялото може да го кондензира в 3-4 реда. Точно, да, това е. И може да се продължи напред. То затова мисля, че втория куплет има хайп на толкова много. Но първия ми хареса. Да. Добре. И припева е хубав, нали, да кажете, че добре. Песента е добре. Много добре. И питаш се какво харесваш в нас. Не са парите, бейби. Ти харесваш власт, пласт по пласт. Прониквам съзнание, потиквам към неистово желание тялото да бъде пипано. И питаш се какво харесваш в нас. Търсиш думи, не намираш. Очите въртиш, облада на твоето тяло маневрирам. Контролирам, дегустирам твоите малки тайни, пепче, отдай се. Момента ще е вечен. Търсиш думи, не намираш. Говоря мръсно, знам, че ти допада. Около ме се навъртиш, проблеми си създаваш. Искаш да вкусиш живота, за който ти разказах. Закача излизането, трудна задача. Изобщо не ма кифта. Много не ми била песен. Не, тук не мисля, че много се е постарал за тази песен. Който е си говорил. Изключваме, че припева е 4 пъти в 2 минути песен. И след това повтаря после единия куплет. Единия куплет го повтаря. Абсолютно текста е супер кратък и много, много плосък и прост смисъл на съдържание. Дори това на припева е много странно, тялото да бъде пипано. Да. Не, тази песен изобщо. И бита е много стандартен такъв пак. Някак си припева трябва да признае, че в началото ми хареса, защото, нали, ти не харесваш пари, харесваш власт, което трудно, нали? И като почва пласт по пласт, прониквам съзнание и съм някакъв мале, то ще влезе на някакво ферол мънч, шито е, нали, тук, и завършва с, даже не рима, просто тялото да бъде пипано. И просто мисля, че някак си имаше някаква градация в припева и накрая просто завършва по такъв начин припева и не е много яко. Ще пак казвам пласт по пласт от там. Тъкво се хайпваш. Тъкво се хайпвам, да, защото, нали, когато един рапър започне да прави пласт по пласт, прониквам съзнание, такова, отива на някъде. Като почнеш да редиш някакви думички, нали, всяка секунда, отиваш на някъде и той изведнъж пипан. И ти и еджваш такъв, ама той, нали, до момента, в който и пуска. И ти и стоиш така. И изведнъж почва с... Той ни кок блоква. Не, еджва. Кок еджва. Просто казвам. И после текста има някакви части в самите куплети, дето... не знам, сигурен съм, че просто е стоял и го е измислил за нула време това да го е писал. 100%, нали. Няма филми, няма роли, голи и леко пили. Нали. Топ. Изобщо и понеже флоа е много бавен на тези куплети, то даже на ръба на рапа е малко и съответно не се опитва толкова много да се римуват нещата. Няма нужда да е бърз и няма нужда да слага толкова много римички и думички, да запълва пространство. И реално гледай, то куплетите стават по една думичка наред. Нещо от този сорт. Да. Няма филми, няма роли, голи, леко пили. Тая песен е пълна с нотки на нещо хубаво, ама не е развито. Мисля, че можеше да е интересно тук малко коментира за
за пръв път може би го виждаме в нали, този тип песни. Мъжа да отрази как момичето реално ще се намеси в неговия живот и ще има същия живот като неговия, примерно. И се меси в неговите схеми, примерно, или тя има интерес да види какъв е този гангстерския живот и реално Не, идеята е живота. готина сигурност. Ти нещо можеше да се развие, защото не мисля, че даже някой го е правил, деца как говорят газа си, ама не съм го чувал това нещо. Нали, по принцип е багачето ти, нали? Няма проблеми, паша, дай. Обаче, тук можеше да е някакво много по-дип, защото тук можеше да е, нали... Просто е бедно да. съдържание. Бедно е точно. Трябваше да се напрегне за тая песен. Не трябваше е така просто да изкарва. Да. Ай, следващо. Кой си ти? Кой съм аз? Педера. Не вярвам в Господ, вярвам в себе си. Не вярвам в хората, няма безкорисни. Слушам се в себе си. Чужда подкрепа не търся, намерил съм кой съм. Кой си ти? Аз съм с маска, ти си зад маска. Лицето си крия, ти криеш душата. Не вярвам в Господ. Живота е гаден, нечестен, брутален. Отпускане няма за хляба, много гладни винаги няма. Достатъчно, защото сме ауди. Достатъчно, че гладни да има, докато в ух се къпем, хора умират. Не е ли показател? Обществен провал, доказателство. Всеки предател достатъчно. Място за всеки намирам в сърцето ми, пътя е дълъг, върви го достойно, доказвам го. Помислих, че бита ще трябваше, ама крайна сметка ми хареса как той го... Бра, бита за мен е по-хубав от примерно от миналата, мисля, че беше. В смисъл, те всичките са един стил. Да, той е явно към този стил върви. Защото видях, че те са различни продусери на някои песни и все пак... Ама не, те са винаги, тия продусери на МБТ, всички около там, ни краят, ръсти, всички правят. Той на всеки на който сетиш. Идеята ми е, че просто явно така става, че нали, тук не е направи какво ти решиш, че е добро, нали, BM казва и виж, искам може това би, конкретно може нещо, би, да. примерно, да. Харесва си ги и не такива пиано мелодии, да. малко по-стандартни битове. Да разчита на баса. На първата песен малко не се получи според мен, защото беше прекалено силна мелодията, обаче ако е изчистена мелодията и баса, само се чува бита. В смисъл, ако баса и мелодията са изчистени, обаче бита се чува по-ясно, му отива. Ами, иначе харесва ми идеята за тази песен и особено припева Макеф, защото нали, коментира това с маската. Да. Дето ти си зад маска, аз съм с маска. Да, аз крия лицето си, ти криеш душата си. Чудя се сега в момента, чул ли съм го някъде другаде, защото ако не са... То е добро. Ама не, едва ли, защото кой друг е реално с маска и не си покава лицето, освен него, МБТ и там други. Може МБТ-а те изненадат. Може. Ама... Имаше добри неща в тази песен. Абе, той на припеви като цяло май е добър. Да. На припеви е добричък, ама проблема е, че то е само това. В смисъл, миналата песен, тая песен, много малко има куплети реално. Има пак дед викаш нотки на нещо хубаво. Има, естествено, че има. Харесва ми също, че наистина изглежда осъзнат, защото той е това дед казва, че хората се къпят в лукс, докато другите гладуват. Не го казва от типа на аз не съм като тях. Аз не съм от тия, дето аз като видя някой, нали ще му дам пари. Да. Ами, той някакво казва, всички сме преебани. Ама пък какво се прави нещо много иронично чак, дето казва нещо лошо, супер лошо и казва достатъчно. Един вид, коментирахме го. И ти си някакъв, не, кажи още, моля те, смисъл, направи някаква песен за тая тема, какво означава хората умират по улицата, гладни са. Не, Сета. Смисъл... Сета. Смисъл, продължи го това нещо. Нали, просто го продължи и нещо. Не, защото... ти не беше то. Смисъл, ти беше просто той няколко пъти каза достатъчно. Да. Има идеята. И нали, поне аз как го усетих, казва го достатъчно един вид като... Нали, достатъчно казах. Да. Не, може би му е кофти да говори по тия неща. Ма да говори по тия неща. Музиката е за това, нали, по някакъв начин да направиш нещо така леко скандално. Така еш на някой... братле, ти се оплакваш от тая луканка, ма да знаеш, че в Африка не ядат луканка. Достатъчно, брат. Много ми дойде тая информация. Човек, всеки има родители, всеки знае базовото, че има хора, дет гладуват. Да. Просто той трябваше и можеше с неговия скил малко да разбираше, да почне да копае, разбираше, някакво да ти опише нещо по-конкретно. Това е, че не влиза прекалено в детайл. Това е. Проблема, дето сега продължава. Всяка песен. Просто започва и достатъчно.
Това не се усети толкова в Дали се обичаме, обаче. Да. Защото може би там не е имал някаква идея голяма. В смисъл, имам придържал се към нещо по-очевадно и дали се обичаме, може да се разбере по няколко начина. Докато в тия навлеза в някакви по-такива идеи, ама по беден начин. Да. Иначе той никога, в смисъл, придържа се към темата, забелязвам, че той не е от тези хора, да сменят нещо агресивно, обаче просто и той, че ще напише там някои неща, някои ще бъдат даже клишета и просто няма да влезе в детайл, а пък мисля, че има скила да влезе в детайл и да каже нещо малко по-дълбоко, малко по-хитро. Да, не си просто дал зор, което се личи за някои неща. Да. Примерно, като пише тая песен и като каже, защото тая песен, тя е супер кратка, реално. Той си казва достатъчно, защото таймлайна му някаква минута е 59. В смисъл, той вижда, че му остава 30 секунди, аз трябва да направя припева още 8 пъти. Не, направи я 3 минути, примерно, и говори конкретно за това. Това примерно ще е интересно. А сега в момента той като каже тези неща, не ти набива никакви филми в главата. Освен ако не си някакъв много наивен човек. Дето да му кажеш, някои хора са бедни. Оле, брат. Какво? Стига, бе. В Африка умират. И как те? То ние не умираме, те ще умират. Някои хора са алчни. Това е много вярно, брат. Някои хора наистина са. Нали, тъй, че малко повече месце да има по тая... Месце. Да, точно. Да, той само кокалите, да. Добре, 9 до 5. 9 до 5. Секса гореше. Запличам я гола, докосва се в мен. Забравя за теб. Магията действа поредния тек. Поредния теч. Пита за още, за мен ще е чест. За мен ще е чест. Бил съм с много, бил съм и сам. Предаван от много по пътя, поех неослан. Само хиган. Главата високо по склона нагоре, не спирах, сега почти там. Кръста си нося, само определям какъв е малък голям. Затова съм голям. Гола богиня в леглото. Нежно танцува за мене, се зичи гали ме за духото. Тръпки побиват ме, дърпам косата. Докосвам душата. В очите й виждам искрата, пробудих жената, завиждай заплата. Мухло. Не съм детето на мама, объркаме. Жена ти си ляга с мисли за мене, ти знаеш. Знам, че побърквате. В обичало грубо, знаеш. Без сантименти, никакво гушкане. Вечер при тебе прибира се тяло, душата в бункера лута се. Мухло. 9 до 5. Секса гореше. Запличам я гола, докосва се в мен. Забравя за теб. Магията действа поредния тек. Поредния теч. Пита за още, за мен ще е чест. За мен ще е чест. 9 до 5. Секса гореше. Запличам я гола, докосва се в мен. Забравя за теб. Магията действа поредния тек. Поредния теч. Пита за още, за мен ще е чест. За мен ще е чест. Ако има едно нещо, дето не харесвам в рапа, той всеки път някой рапър като ти каже, нали, баха една много яка, твоето гадже мой, нали? И той, дед викаме... Твоята жена мисли за теб. Не, дед викаме, че той трябва да се фокусира и, нали, в дълбочина да разгледа нещо. Той е решил точно това да разгледа в дълбочина. В смисъл, че спи с гаджето ми. Защото той тук не го казва веднъж, това е идеята на цялата песен. Аз еба твоята и твоята съвръща и с теб, обаче си мисли за мен душата и в бункера. Мале, брат, като видях заглавието на песента, изобщо не очаквах това. Мислих, че ще говори за как е бачкал в била там. Това е само супер смешно. Просто колко агресивно смени просто темата. 9 до 5. Много е алфа тази песен. Той пиче алфа, той всяка песен е... нормално, ама... Без гушкане, брат, той като Марсо, той не ги целува, той не ги гушка. Той не ги гушка, човек. Стига, бе. Ама как мога 9 до 5 супер много на кликбейт напиша? Да, Че е мръсния кликбейт. Не пасва името, разбираш ли? 9 до 5 е работа. Освен ако няма предвид, че неговата работа е 9 твоята. Да, това е. I guess. Не съм чак толкова метафоричен, че да бях разбрал само по стандартен трап текст пак. Да. А очаквам повече от него, да я знам. Да. Какви са тия песни сега?
Мръсния кликбейт. Обаче бита беше готин. Мръсния кликбейт. Бита беше готин, аз... Следващата песен се казва Елмас и ще почне Елмас, еба твоята. Той инсърт нещо тук, разбираш, Да. може да е всичко. Следващата песен корупция, еба твоята попса. Нали? И ти пак чакай, смисъл. Мислех, че тази песен няма 9 да е до за това. 5. Виж сега, бита е любимия ми за сега, ама текста, не знам много какво да кажа за текста. Тук се усеща толкова зле, защото идеята е супер изтъркана. Би казал най-корни текста. Да, Не да, най-слаб. да, така, най-корни да. текст. Което вече е слаб за нас, но... Да, със То сигурност. корни вече става слабо. Ама да. Ама не, той тука, значи целият му self-awareness, тук е на 2% просто, разбираш ли, self-aware. Просто си го изхвърли тук целият self-awareness, просто лафи как е бе твоята. Да. И добре, като харесваш нали такива deep shit-ове, що не разгледа, примерно, що не си представиш, че твоята спи с някой и ти си как пича, дето, нали, Само пак мога да си алфа в тази ситуация, нали? Да. Бия, ще му отрежа глата. По някакъв може да представи нещо по-различно, защото тази идея е разглеждана 500 000 пъти. Точно. Тя даже И само като каза... Даже не е разглеждана, тя просто се споменава на милиарди пъти. Само като каза, бил съм с много, бил съм с сам и ми стана ясно на къде ще отиде песента. Следващата песен е много искана от много хора от много давна. Тя е по-старичка. Слушал съм я, между другото, обаче не си я спомням. Знам само, че почваше Тяска Шанел, брат, няма минус Gucci Plane. Тъй, че аз съм много надъхан. Това е припев. Марсо е, брат. Марсо е на тази песен. Тихо е. Тя иска Шанел, йоу. Няма минус Gucci Plane. О! Иска Porsche, Turbo S 911. Почивки Марбея, Ники Бич бял му е. Роли Голд не пике. Гушкишки 6 теб. Формула лесна. Вярвай в себе си, да вярват и другите. Въпроса на теста. Готов докъде си да стигнеш. Късан си, нашата е лесна. Дано да ви топли душите ви скъсани. Парите са средства. Пред тях не се кланя, боравя на месунги. Тя иска Шанел, брат. Бутиков хотел, брат. Бутиков съм взел, брат. Бича кеш повече от всичко, дай това съм го приел, брат. Няма слал, нямаш мел, брат. Между нас и другите не мога правиш паралел, брат. Моите кучки ме обичат и аз обичам всички мои кучки. Ей, обичаш я. Това преди да ти разкава неко случки. Толкова много различни, толкова да са ми едни и същи. Макори кълки, а кучки на хлък, все едно съм сам вкъщи. Пристигат по-бързо от сот. Ти ги гониш, те ме гонят, аз го гонят по-оборот. Money over bitches, моят код. Да, Ел Чапо президент, моят вод. А не бе, ако иска Шанел, ще трябва прави какво ти кажа, аз и да го прави нон-стоп. Тя иска Марсел, обаче той е заед. Иска Шанел, кожения самолет. Тя е топ модел, аз порно естет. Вземи той ескапе, таксито ти е от теб. Тя си търси различен, някой финансово симпатичен. Некой кисел газар с дебел портфел и език циничен. За нея кеш е магнетичен. По това с нея си приличаме. Ние сме те, дето след като ги чукаме се чуеме. Как да ги наричаме? Живота обичам, ще ти купа Шанел, ама курво да знаеш, не те обичам. Брат, Марс имаше най-якия върс пак. Май да. Абе, Най-му отива да говори за тия неща, като че ли. Наистина. абе, не знам, защото да ти кажа и Пашата беше добре. Абе, Пашата и Пашата беше добре. Ама усетих Марсо повече. Така ли? Защото Пашата имаше моменти. Да. Много енергично, много си вайбваше човека. Абе, Пашата много яко влиза на флоу. Винаги едно и също, ама звучи добре на всякакъв бит, брат. Не знам защо. Ама, то тук май БМ в крайна сметка се представя, може би най-недобре. От към трети. Ама... Да. Не, човек със сигурност, смисъл, неговия беше много по-такъв... Аз да знам какво неговия куплет как се връзва с песента. И тук е това за self-awareness, дето си говорихме тук пак не просто... пасва. Не, той тук има пак малко и не пасва на песента. Абе, малко е странно, лицемерно е малко, бих вярвай казал. в себе си, да вярват и другите, нам си какви работи. И... Защо тук спомена това за парите са средства, пред тях не се кланям? Има други цели. Да, в песен дет говори за пари. Да, в песен дето... Малко не се връзва. В песен дето то са... май забравяме. Пашата ли беше, дето казва money over bitches. Да.
Да, и в същото време бееме някакъв... Парите са средства. Нали, значи има нещо още, дето изтърваме тук. Значи те са бичес, пари, обаче БМ иска нещо, дето е още по-горе. Нали, дето... не пасват. БМ тук се опитва пак да направи неговото, нали, полу-селф-овер. Обаче тук не става, защото нито Пашата, нито Марсо влизат с някакъв скандален селф-овернес. Въпреки, че Марсо накрая много адекватно дед вика не те обичам. Ме само като каза, тя иска Марсел, обаче той е заед. Аз просто не можех да спра да се смея. Да. Смисъл тук, прав е, реално, защото тая хипотетична мацка, дето описват, тя не е адекватен човек. Да, те справо си я хранят. Нали? И те си я хранят и някакси всичко е... make sense като цяло. Да, за Марсо и Пашата, да, ама Бемко прави с този куплет, тук не знам. Колкото и да е стандартен, този припев също има логика да е в тази песен. Има логика, да. Знаеш какво? Хубав песен. Обаче, едно не мога да разбера българите по някой път като правят. Защо слагат Шанел над Гучи Плейн? Не мога да разбера. Мисъл, Шанел не е... Шанел на едно ниво с Гучи, за Плейн разбирам. Ма, защо? Защо сякаш това, че искаш Шанел, няма мине с Гучи Плейн, защо Гучито под Шанел ли е? Възможно е просто те да са решили, защото те звучи по-добре. Не, може, всъщност. Мисля, че Гучи е най-високо рейтнатата компания. Гучи е даже е първо, Луи Витон и после Шанел. Да. Както и да е, нали? Това мисля, че... мисля, че... Странно ми е просто. Аз мисля, че е броене на сирички. Мисля, че просто като са го писали, просто е дошло на къл. Това е все едно да кажа... Тя иска долимати, няма мине с стопаци. Да. Иначе за Пашата, дед викаш, имаше силни моменти, ама имаше много средни моменти. Да. Пашата не мисля, че е имал някакви лоши. Като сме го слушали, по принцип проблема е, че много от куплетите са му окей. Да. Обаче тук там някои са златни, наистина. Ето за Маколи Кълкин, тия кучки на ходят, все едно съм сам вкъщи. Да, пристигат по-бързо от сот. Са добри неща. Ти веднага, Марсо най-добрия. Чакай, трябва да го умислим. Марсо е по-in the zone, така, защото той не излиза от темата, докато Пашата тук по едно време повтаря много глупости. Това, моите кучки ме обичат, аз обичам всички мои кучки, обичаш я, това преди да ти разкаже някои случки. Да, не пасва много подредбата, да. Марсо е най-концентриран тук. Не, наистина. Марсо е най-концентриран, да. Вземи той ескапел така. Просто е много такъв, много агресивен. Много агресивен, да. Ескапел и таксито долу. Което поне пак казвам, поне тук мога да се на негова страна, защото тая е някаква много гадна пача. Ще бъда ли пръв? Никога не е въпрос, сам съм срещу себе си. Главата всичко нося. Ще бъда ли чут? Без в шута се превърна, не подвластен оставам. Какъв да бъда, сам решавам. Времето пари, имам пари, нямам време. Гледай себе си, не гледай мене. Ако не сме тарикати, по-добре умреме. Всичко или нищо, аз направих своя избор и дошъл с моите брати тук всичко да вземем. Гадна компания от малък проблем. Затова преди да те целуваш и ми тука на мене. Всеки път някой постата нарежда. Работят с куките и играят в махалата генста. Всеки път някой пада 200. Мастилото не свършило, напита къде са. Нося мъст за всички задни в живота. Предатели, приятели, дознатели. Познахме ли си мъж? Ръцете с другите си миеш. Няма с кой кафе да пиеш. Изгостиран сам ще гниеш. Но момчета изпаднаха, много до петата блямпаха. Силни на думи, като ги говорите, станали драмата. Всеки ти бърка в кацата, трябва да си пазите касата. А верите силни на маса, мъви се гласа за касата. Лаком кръв сере, редно е да се оглеждаш. Иска от тебе да вземе, гладни хиени не ми дават време. Брат, това е една от най-хубавите песни на МБТ, които съм чул. Това искам да са генгста махленските песни по принцип. Тук имаш много повече съдържание, отколкото повечето песни. Сигурност. Припева е супер як, бих казал. Частта на Пашата много ме изкефи. И бита от начало бях, окей, обаче реално става смисъл бита, добре е. Някак си
те на бита звучат добре. Да бе, да, наистина. Ако го чуя без тях, ще ми е много траш това бит. Да, точно. Обаче пък в същото време те като рапират на бита и чак съм някакъв бит е файр. И ако те спрат изведнъж да рапират, няма ми хареса пак. Нали, става някаква там симбиоза между двете. Та песен се е получила. Не кам, че е The Holy Grail, нали, обаче... Не, защото отново има много такива моменти, нали, като нали, малко така се едно запълват време. Ама имаше добри части, имаше як припев, звучи добре просто като цяло, нали, придържат се към тема, какво повече да искаш. Малко ми стана смешно, като Пейм каза "Лако мукас, кръв се ре". Да, но това е по-скоро заради стила. Да, начина му как го казва. Защото той много неща, като кажеш, ще звучат странни, защото просто отново, кой говори така му? Да. Защо? Нали? В смисъл, просто смятам, че не знам, на улицата, ако говориш, те хората ще кажат какво? Ти баш с нас, какво ти има? Ти звучи малко МБТ стил. Дай Дубай, дай Париж, дай Сейшели, дай купе, дай евро, пра проблеми, дай любов, от време на време, грамна и пука, кеше да капе, да може да плува, събира за джанта, червена кожа, Валентино, обувките чули, обича до пета, не ходиш цървули, сивата еска, 6,3, мат, тъмна е джантата, като душата на кучката, ако изпаднеш, изпада и върката, изчезва и тръпката, ако ти не си друг, запълвай дупката, не в сърцето, там излекувана, чувствата липсват, актуална е мулата, чуки надуват сампулата, интелект, мулата, претенции много ти гам без покритие, много използвани като с разкритие, бързи афери, обичат е кратък, сокът на гонов скисват се, не са по връзките, стават за групи, не за вечери, среднощи злоуми, брат ми, само тебе иска, няма друг като теб, само още 5, които плащат в евро, като мен. Песента не е много интересна, ама това ли да го казва, има нещо. Кое? Ами, смисъл, дето, нали, лафи, че тя, нали, нам си каква... Отначало започна супер стандартно. Нали, с... Да, навлезе в... Ме ми стана интересно, после... когато... Опря до едно място, дето интелект 0, джуките и пълнят с принцовка, тя обича само тебе, обаче и още петима. Да. Нали? Тогава ми стана интересно и аз затова исках да чуя песента, затова ли е? Обаче той има някакви наченки на това как описва някаква пак гадна жена. Стандартна критика, просто казва някакви неща и ти си и свърши песента. Нали? Ако цялата песен беше как описва някаква е така... Защото да е много по-яко. Защото той толкова много място заема в тая песен да обяснява пак луксозни неща. Мале, бега рапърите, човек, бутни ги и насъни и веднага ще почнат Коко Шанел, Дубай. Смисъл, спри човек, мани ги тези простоти. Смисъл, говори за тая конкретната, защото там стана интересно. Интересен стана текста в последните 4-5 реда, когато текста спря. Не, към средата също. Ама то да, към среда. Когато изведнъж, както нали говори, че тя нали иска пари, нам си кой, изведнъж като каза интелекта 0, нали джуките фейк, мислиш, че харесва тебе, ама още петима плащат евро, като мене някакви такива, нали, ти си и свършва. И припева. 2 пъти, нали, за да изтика рънтайма на 2 минути и кусур. И това е. Смисъл, добре, пак има наченки, пак трябваше да направи нещо повече с това. Не трябваше просто да се откаже. Точно. Иначе бит е по-ендетарски тук, в смисъл си такива азиатски мотиви. Чинг-чонг, да. Това е тъпото за сега в албума, че виждаш как може да разгледа някакви идеи интересно, обаче по някаква причина той решава да го направи по най-стандартния начин, там където е познато на всеки. Ма виждам как може много лесно да прогресира. Да, ма можеше много по-в детайли да влезе на повечето песни. И ако някой твърди, че ако влезе в детайли ще натоваря аудиторията и няма да го слушат. Bullshit. Нали? В смисъл, трап песен си е трап песен. Половината хора даже текста ни слушат. Децика пак ще се кефят на... Да знам, че има рапър и е трап бит. Нали? Можеше да се постарае малко повече с текста на някои песни, защото на ръба е. На ръба е, да. На ръба е да ми хареса, ама има някакви такива недоизказани неща. В дупка изпаднах да се вера, себе си мъчи отново да стана. Смисъл да видя, пак да вървя, пътя пред мене не мога да чакам. Слабост показах, стига с това, обратно към мене се връща
Днес добре, утре не, кръговрат се дилема. Вещо нещо куци хора, схема. Ей, нещата ги изпивам да печеля ми Евгена. Несъмнение, подлагам себе си, това е грешка. Вярвай си каквото и да кажат, те са пешки. Живота филм, главна роля вие смешки. Гледат как играем титулярите резерви. Живота ме научи да подбирам много схеми. Много кухи, много слухи. Някак да знаеш без да си спатил кухи. Убил се на тая песен да пишеш, брат. Направо се запалил тефтера от писане. Отново почва да става интересно, изведнъж песента свърши. Да. Какво става, е? И бита тук е як, между другото не са. Бита е як и припева е як. Припева е много добър, да. Куплета е зле. В смисъл, живота не е теорема. И чак се почива, защото просто е унищожил рап индустрията с този цитат. И после днес е добре, утре не, кръговрат, все дилема, някакви тук мега IQ простоти, нали? Вечно нещо, куци хора, куца схема. Какво става тук, разбираш ли? И най-лошото е, че в припева изглеждаше дори по-self-aware от по принцип, нали? Идето само веднъж да съхраня себе си, не друг, в мен е проблема. Да. И изведнъж, както викаме, добре, и изведнъж да печеля ми Евгена, на съмнение да подлагам себе си, това е грешка, нали? Всички други са пешки и някакви такива неща и край. Куплета свърши. И минаваме отново на припева. Това е буквално половин песен, даже една четвърт песен. Тук липсва много. Тук буквално слушаш песента и си кажеш, тук някакъв текст е изрязан. Също това не може да е цялата песен. Не си струва да сложиш, да направиш такава песен, ако текстът ти е толкова кратък. И цялата песен, де сме коментирали, пак е много е банално как правят структурата на песни в BG Trap-а. Да. Бита почва, имаш там да го чуем малко 15 секунди, повтаря се 2 пъти припева, имаш куплет колкото припева, пак 2 пъти припева, малко бита и песента свършва. И то се оказва, че самия куплет е някакво за 20 секунди от песента. Да. Дете 2 минути. Куплета е 20 секунди, повтаря го е ти 40 секунди, после още 40 секунди, после имаш билдъп на бита и край на бита и накрая буквално така правиш, че ако целта ти е да изтикаш 2 минути, което понякога си мисля, защото им е целта, просто да изтикат 2 минути, куплета ти е... Ако ще прави такава песен, поне и ще е толкова кратка, припева тук пак казахме супер е, обаче то куплет... Нищо... Той е припев, тя песента е припев, някакво се лъжи. Ама не... Имаш 2 минути, от които минута и 40 сигурно е припев. Не, идеята ми е, за да направи толкова кратка песен, трябва куплета да е мега скандално як. Да. А той куплета е... Не е фокусиран направо. В смисъл, нещо не мога да усетя какво се опитва да каже с този куплет. А особено когато вземеш куплета и го сравниш с припева и си кажеш, добре, той за какво говори в тая песен? Някой ще каже, защото един вид е много голям и независим и самостоятелен, някакъв вълк и такова. Да, ама тук там е пък дропва някакви неща, дето отново би трябвало да ги разгледа. Да бе, аз ти казвам, умее да клони към някакви интересни неща, ама не се задълбава. Защото казва в един момент в дупка изпаднах, нали, братле, бях в лошо положение, много неща обърках, ама сега в момента, нали, лека по лека се постягам. И после казва... Той повтаря същото, като каже, днес добре, утре не. И после казва, то в гена ми е да печеля. Бах ти реалистичната история. Просто виждаш някакъв хоумлес такъв на улицата. Не хоумлес, някакъв бездомен на улицата и му кажеш, братле, ти е в гена, някакво направиш по въпрос. Просто то генетично ти е заложи. В смисъл, по него разгледай реално. Пак може да се изкараш, нали, алфа без да ги кажеш такива неща. Нали, кажи за нещата, в които се провалил. Кажи защо си изпаднал в дупка, както той казва. Има някакви тук дупки в историята, разбираш, и супер много спестява информация. Освен ако просто не лъже и никога не е бил в дупка. Аз чуя дали анонимността му го кара да не издава нищо от живота си. Мога да разбера от припева за какво ще става дума, по принцип. Като го каже така и като го каже по този начин, без да дава много информация. Да. Това е добър припев, защото припева не е мястото, къде трябва да навлезеш детайл. Обаче в куплета абсолютно нищо не казва. Но информацията в припева е колкото в куплета. Те могат да състезават за кое дава повече информация. Обаче припева е написан по-добре. Тук е само клишета.
целият куплет. Той е един. Да. Един единичък, нали, горкичкия. Има даже думата схема 2 пъти. Да. В куплета. Да. Смисъл... Куци схеми, много схеми. Да. Много схеми, много кухи, много сухи. Няма как да даде без да си платил, глухи. Вау! Не знам какво е станало тук, наистина. Припъл супер много ме надъха и отново BM на Еджна, братле. Бях готов да свърша и просто той пусна ръката. И така, не, знаеш какво. Има ли материал? Да. Малко говори като мъж, бат. В смисъл, не, тая само и ми го... Поставя. Материал? Стила ми трио, Гамо, Валентино, кирливи ризи от печата, скъпи червила, гонката с кеша, ежедневие от светило, порока грешен, погледа ми са мъглико, балът е ме докосвай, как ще си го позволиш, не упорствай, нахална мъжо, да не заспиш, готница вулгарно гадна, ти пък вързана каиш, сърчицето ти избяга, силно тупка не въжиш, Боби боксора, сори, малко съм вулгарен ли? Жили пари крадем, представите създадени, с вас пристигат, с нас и тръгнах, сте запалени, като в Блейзърс, доста скруполи забравени. Очите не лъжат, за кеш е готова на всичко, прегущаш ли порока с кута на мазния шиш. Сила ми е рил, вече затвърди го, от теб не става твърд, мек е дълбоко отвърти го. Опитах да бъда мил на празно, едва ли скри го. Видът ти в мен събужда, Боже, помогни му. Момичета, моля, върнете модата на свестните. От покор секс, разврат ги нямат тесните. Бързите не са от интересните. В тоя инста всеки втори бачка фейнбек. Момичета, моля, върнете модата на свестните. От покор секс, разврат ги нямат тесните. Много странна песен. Тя започна супер странно, пък... Между другото, бе, с кефи, как почна? Тия близнаците мога да... Мисля, като флоу не им обягва дрила. Малко ми напомня на Точно. Fire, обаче мисля, че те го правят по-добре от него. По-добре. Не, ма те го правят нарочно. То си личи кога някой го прави нарочно и кога някой го прави, защото... Кое имаш преди, че правят? Защото напомните на Fire, защото Да. Ама те го правят нарочно, просто се чува това нещо. Защото нали, Fire го прави навсякъде, нали, и има моменти, когато се опитва да не го прави и пак го прави, докато те тук го правят с хъс. Да, има... Така, че... И не изяждат думи или някакви. Да, наясно са какво правят, нали. Тук е нарочно направено това. В смисъл, тази песен не мога да кажа, че е имала целта да бъде кой знае колко яка, защото идеите пак не са много оригинални. И... Да, абсолютно, да. Обаче пък на близнаците частта ми хареса и почнах си рисувам някаква картинка там на двама с джипове, не с S-класи там, дето се гонят, дето кучките им обягват всякакви такива. BM ми беше по-слабичък в тази песен. Той BM, а пък BM направи тъпото, дето това, което ми хареса като част от текста, той го повтори 2 пъти. Просто. Да, защото оставяше място на бита. И той сигурно го е мързял. Те бяха май 4 реда някакви там Fire и той ги каза и викам, ти ще е добър край. Рестарт, ти го каза пак. И съм някакъв добре, то някакси яко е, когато чуеш някакъв хубав, нали, лайн. Ма той какво каза? Колко беше толкова хубаво? Не беше добре, аз не казвам, че беше уникално. В смисъл беше за... Дето вика от толкова разврат вече ги няма тесните. Модата, върнете модата на свестните. Да, на свестните. Това беше добро. Може да говорим дали е ценично вулгарно нас, но е добро. Обаче го повтори. Да. Обаче го повтори, което означава, че той самия си е казал... Има ли материал? Той беше много добро. Нали? И после е казал нещо, ще го повторя. А той е дълга част, той е супер дълга, големичка част е. Буквално инжектира и така изкуствено още 10 секунди в репертуара си по този начин. Което е, нали, мързеливо е. Тук близнаците са в по-файер, ако са двама. Двама са, да. Да, един да се казва близнаците. Също па не, реално. Матересна са близнаци. Ево. Песента е нямала целта да е 10 от 10, по-скоро нещо от сорта на 7 от 10. Да. Това им е било намерението от началото с такава песен. Обаче са се справили, според мен не е
Няма някакви много гадни неща в песента. Точно, да. То на тези песни винаги лошото е, че просто има някакви редове, деца не са те са зле. Защото други хора биха ни казали, брат, вие такива песни някак да усетите, защото не сте от махалата. Ма не, мога да ги усетя. Шуар, да. Начава от махалата се. Те как го изкарат за едно, хората от махалата са някакви извънземни и не мога да разберем как работят. Да. Какво е това да си от махалата, човек? Аз никога не съм, това не мога да си го представя. Не съм бил ясно. Някакво да цъкаш футбол с аверите. Какво? All day, с моите брати в трапа all day. Бутам чука, бутам кокейн, oh babe. Появили са прим, фул дизайна целият тим. All day, 24/7 готови, не пипам кокейн. Закачен за кеш, но за мен кът болен. Преследвам го с риска да бъда затворен. Знам сред нас е пълно смешки, въпрос е отворен. All day, mix, bright и codeine. All day, deadshot, Kurt Cobain. Top fresh, pussy juice, cocaine. Така изригната будка, бомбе. Only God can stop the rain. Това твоето обаче не маскиране. Бълък очаквана реакция, базиране. Мега скучната песен, толкова клиширана от всякъде. Това ще да кажа. Чудех се за дума. Скучна е. То аз имам чувство, те щяха да заспат докато участват в тази песен. Да, All day. С моите бутаме. С моите братя тук в трапа, какво беше то All day? Не знам, не бутаме чука, не бутаме кокейн. Да, после това, нали. Не, тая... Супер средната МБТ / БМ песна. Да. Ти не ти първия път. Какъв? Мисля, че много... Не, аз много често казвам песна. В смисъл, почнах нарочно да го казвам и то ми се забива в главата просто. За това става, да. Не. Ама не, защото виж другите... Смисъл, поне имаше нещо да се коментира. Тая даже няма какво да се коментира. Тоже за спишната аз си я пускам преди лягане тая песен. Просто всичко е толкова... Окей. Песента така трябваше да се каже. Окей. Тук с братя трапа, кока, нарко, кучки, пари, братя. Да, ме ми се доспа наистина, между другото. Аз как? Той ти се доспива. Аз се отпуснах много на тази песен. Ще кажем нещо за Мекс. Брат, тая песен. много е смешно, е. С цялата песен е смешно. Пашатали, каскари, кабинета санитарен. И после пашата. Не, Борис. Борис, Ма не, секта изглежда се едно е влязал в стаята просто. Разбираш, просто той даже не е бил попал в песента. И идва им разваля песента просто. Душата ми, кантере. Ама той Борис някакъв те прямо ти казва. Да. Моята душа, това е мръсен флекс. Цялото нещо завръща на вече поставям танца. Аз поставям танца, правиш така. Не мога ми кажеш, че не са се смяли, като си ги казали тия работи. 100% човек. Сега, ако не са смели, тогава това е проблем, чака. Да. Защото, нали, ама... Чак песента е яка, защото просто е... Какво е това? Какво е това? Това е толкова много за един човек, тая песен. Като чуеш просто и си аз не знам кое да коментирам от всичко, де за 1000 неща в тая песен, деца неадекватни. 1000 неща. Ние сме си направили реакция на Мекс вече, може да отидете там да я слушате цялата. Да. Някакво да говорим, да, песен много странна. Много е странна. Каквото повика, печи с товари. Башката се изпипа, излишни са грубарите. Няма кой да те намери, не сме с чувалите. Изчезваш преди да мигнеш, не сме наглите. Мъжките постъпките са доста трудни. Изправени пред избора, действате като курви. Около врата широко, не свиквай не за дълго. Примка затягам, не забравям, забавя. Отново като себе си, като една камара други песни, просто припев. 20 секунди за текст, свършва припев, нищо интересно. Тук дори бита не ми хареса. Издразниха ма как шепне, в смисъл повтаря една дума, ама толкова силно, че не се разбира по никакъв път текста. Да. И то постоянно в цялата песен. Не знам. Основен друг проблем е, че просто и шепнене просто беше целият албум. То бяхме наясно, че ще е целият албум. Мен това ма дразня. Защо по някакъв път не пробвате нещо различно дори и със структурата на песента? Защо се придържате към тия норми? Всички. И за Джани въжеше това, и за Бем въжи, и за Сези въжи. Да знам, Cash Money. Защо е маняк? Нямам идея. Знаеш, трябва да се промени малко тук нямам идея. играта.
Мисля, че единия фактор трябва да е все пак, нали, това, че ето и вади пари. И няма да ни просто да не се занимава с друго. Той е един фактор, има, нали, много потенциални. Хубаво, ама пак мога да вадиш пари, ако правиш малко по-различни песни. Не може всичките да ги правите по един и същ начин. Не беше минало през акъла и не конкретно за него, ами по принцип, примерно някакви такива рапъри, ако само се придържат към едно и също дали, защото един вид хората да ги уважават, защото ако експериментираш, Рискуваш, да. Да загубиш фенбаза. И, нали, могат да се бават с теб или нещо такова, но после си казаха, ти не е добър аргумент, защото то в момента тези песни са заебавка. Нали. И не е... Реално в момента има някакви кринджи неща и прочее. Няма да стане супер по-кринж, ако реши, нали, подобен изпълнител просто веднъж да каже, бе, знаеш какво? Сложа една гайда. Нещо, разбираш, дето там малко да разчупи нещата. В смисъл да пробва. Очевидно, нали, залага на... Залага на сигурно. На сигурно. На това, в което е комфортен, това, което е свикнал да прави, феновете, които са свикнали да чуват. Ама той тогава повече от типита не трябва да вади. Той повече от 5-6 песни не трябва да вади, защото като извадиш 13, 14, 15 песни в идентичен стил, аз не знам, в един момент ще искаш да смениш, нали, ще смениш диска. Мен най-много ме дразни, че не е само той. Мисъл, не, много хора правят. Естествено, че не. Това с припева, да го завъртим два пъти, да имаме един кратък куплет, пак припева, бита и свършва песента. Всеки почти БГ трапър го прави. Бре, колко е лесно в момента. Пишеш 10 припева и вече имаш на 10 песни минута и 40. И буквално ти трябва едно куплече на песни. Ти един ден мога да делиш само за припевете, за 10 песни. За 10 припева. И като направиш 10 припева, ти имаш 75% от албума. Готови, в смисъл готови. При което остава вече да направиш по един куплет на песен и ако не дай си Боже трябва да пишеш два, после викаш приятели просто. Мен това надразни, защото тази формула показва, че не се стараят изобщо. Просто положението е толкова стагнирало, че... Да. То аз няма да се очудя, ако за това има фичъри, защото, нали, някакво не ми се пише втори куплет. Ще викна пашата. И това е от проблемите на този албум, че странно е. Не излиза по никакъв начин от това, което по принцип сме свикнали да чуваме от БГ трапа. Имаше наченки на интересно. Много песни, много песни. Виждаме, че може да е много по-добър от това, което е. Но по някаква причина той не иска да го развие това, иска да си остане там, където му е комфортно в този албум поне. Да. Продукцията даже на много места не ми хареса, пак точно защото е стандартно, трап, пиано. Имаш песни, дето ми харесва, имаш песни, дето даже си призная, дори ако дет ние казахме, гласовете им просто го правят да звучи готино. Ако е просто бита, дори няма да се изкефя толкова. Има песни, дето не знам какво правят тук. Не знам къде би могъл да ги сложи изобщо. Тая... 9 до 5. 9 до 5. Кое беше другата? За кое? Себе си. Да. Да, дето... Власт също. Тая песен, човек, да. Власт също. Да. Аутрото. All Day ще заспя. Капе имаше някакви начинки на интересно, но пак го направи личи се, че зад някои песни просто не е имало основна идея. Просто още една песен. Нали? А за други има. И те можеха да станат много добри. Пък в момента да са... Хайлайтите в албума са Дали се обичаме, въпреки че и там имаше някакви... Можеше да скачи, може да се направи по-добре, обаче един от хайлайтите. За съжаление е една от най-добрите в албума, ако не най-добрата. Другото, което е... Шанел също горе-долу ни хареса. Да. Пръв, според мен, може би е най-добрата песен, заедно с Дали се обичаме. Валентино на Ескефи. Кой си също беше хубава, горе-долу. Тези песни, които са лоши, не бяха толкова лоши. Този албум мисля, че наистина ще бъде окей за много хора. Добре, 5 даваме. Нали? 5, да. 5. Не е 14. 5 от 14. 5. Не бе, то на 13 песни. Да, албума се казва 14. Бе. Ако някой му обясни защо. Има някой. Между другото, какво е това с тия числа, брат? Барсо 7, ПМ 14. Може би 14 означава нещо за него. Може би
Има 14... Дни в седмицата. О, това даже не е вярно. Не знам. Ама много добро. Не, може да 14 карата, колко Шанел злато, те да знам аз човек. Са някакви простоти. Има някаква символика, да? Сигурно. Никой не казва, как се казва албума? 38. Никой не го прави това. Те, че 100% има някакъв смисъл. Да. Еми, той от нас можеше по-добре. Пак критиката ни е като на Джани, в смисълто. Просто толкова по релсите, че не може. Според мен има потенциал и ако успее да разбере какво трябва да прави в песните си и да не се ограничава, малко по-свободен да е, ще станат нещата. Ей, това се слуша, ще направя и аз. Което е файн, нали, в смисъл, носи ти хляб, ама, нали, ние винаги като правим тези ревюта, ние не сме канал по икономика, ние не гледаме дали това ще се хареса много на хората и да гледаме статистики и да кажем им браво на човека, този албум е идеален за пиар. Ние го гледаме просто като изкуство и дали изобщо е изкуство. И казваме, че има потенциал, ама потенциал. Материал. Има материал. Добре. Да. Мечо.